каня да се включиш в онлайн общността Йога Стания в студио Пролет от 8 до 15 март. Студиото отваря врати. Отварям го за сегмент от време и не постоянно, защото така защитавам общността, която е вътре. И защото човека, който се ти насреща, искам да се посвети поне за 3 месеца на нещо. В този случай не е нещо, а е специфично йога практика и медитация. Това не е програма от А до Я, която изисква да изпълниш практиките и ще отслабнеш 5 кг или ще получиш организационни умения. Не. Това е пространство, в което ти да се явяваш, да практикуваш и да наблюдаваш трансформацията в теб към какво? Към просветление. Това е голямо обещание. Ти да бъдеш просветен човек. Но това ни обещава йога чрез практика. Няма да се случи само чрез слушане, няма да се случи само чрез гледане. Йога ни обещава просветление чрез практика. И това е, което аз съм тук да ти предложа. Редовност, в която ти да се появиш. И не е задължително да правиш всички практики, но бъди в този кръг. Защо мислите милионери се събират с милионери? Защото така се черпи енергия, така се развиват още бизнес проекти. Ако искате да бъдете по-щастливи, повече себе си, повече в духовния свят, то съберете се с други, които търсят същото. Това ви обещавам в това пространство, че ще намерите подобни, които търсят същото. И моите ценности, които са като йога учител, вярвам, че са ценностите, които привличат и теб.